Аз Данча и съм майка на голямо изплатено семейство. Имам 3 дъщери – Любка, Алтан и Доче. Имам 3 зечове – Алко, Батко и Алико. Имам и голям син Гошка за неговата принцеса Зинеп и за тяхния прекрасен син Идре. И за най-малкия брат Иван. Обичам всичките си деца и зетове, те са моята гордост и моето богатство. Аз съм щастлива и вярвам, че съм най-добрата майка на света, защото имам такова прекрасно семейство. Danča i si bari familija, Danča i si but bari sila, amare dušmanja neka pa i rovena. Danča керувате ческе гошкаске, дајте во раке зине тварке, ка керел бути прелну кој ге сар бут мерла пенел. Ој бут хабикел лен, одужма ја ме бајролен. Mi familia si me domeste, but si zorale Manušenge kere na lači pe i kaj nege kere na kaj ripe. Vi familija si me domeste, buci zorale olači sikneste, elače Manušenge Dančeke, kurdege gilavava. Pergoškaske, leske, romnjake, Ezjebake, leske, šaleske, peridleske, ajde. Sanećavenalen romalen, oraj omorotno, i najbari familija.
Като me opet